добър час на всички ученици. Няма да продължим на ученическа вълна. След малко на живо ще бъдем в училищен двор. След малко сега поемам аз, понеже много мои приятели ми казват, че прекарвам много време в Инстаграм и това не е полезно. И аз разбирам отлично какво имате предвид. Затова ще прекарвам вече повече време във Фейсбук. И вчера... Утрента на Глок. Ами Глок, ама той е такъв по-ретро Глок. Аз там тръгнах за големия живот, така че мен си ми е уютен в Фейсбук. Има много хубави неща написани. Вчера попаднах на един такъв пост, който много е разделил мненията под себе си. Има хиляди коментари и стотици шерове. То е на тема защо параолимпийците в България печелят по 5 пъти по-малки възнаграждения от олимпийците след олимпийските игри. Ако не знаете, за златен медал спортното министерство дава 250 000 лева, а на параолимпийците 50 000 лева, което е 5 пъти по-ниска сума. Съответно, логичните до някъде доводи на възмутените от този факт са, че така се нарушава най-важен олимпийски принцип равенството и се засилва дискриминацията. Сега обаче аз понеже гледам да не лумпенизирам темата и се зарових, за да съм информиран, да информирам и вас, как стоят нещата по широкия свят, за да не си кажете това го има само в България. Напротив, чужбина дори е по-страшно. Ето тук съм извадил. В Япония олимпийския медалист, златния, печели 45 600 долара, а параолимпийца 27 400 долара. Важно уточнение, че всяка федерация на отделната държава сама решава как да възнагради и дали изобщо да възнагради своите олимпийски призьори. Олимпийския комитет е единственото, което ти дава съответния медал и букет. Какво искаш да ми кажеш, че в Канада нищо не им дават? Да, абсолютно. В Канада параолимпийците не печелят награди. В Австралия, които са доста развити икономики, сигурно си имат повече възможности. В Великобритания колко от нас, в Великобритания юли не дават. Това беше много любопитно, защото те просто инвестират много пари в спорта и реално се води, сега ти имаш стипендия, условия за тренировки отделно спортния министър. Те са на олимпийския принцип. Добре, там са на олимпийския. Важна е участието. Да ги оставим на другите. Защо? Какво е обяснението, Жора? Защо е така? Ами, няма някакво много логично обяснение. Самите спортисти, четох интервюта с канадски и австралийски спортисти, които естествено им е много неприятно от този факт. Но в крайна сметка, аз оттам сетих за една друга тема, която с Румина бяхме дискутирали веднъж в рекламите. Защо има разлика между женския футбол, заплащането женския футбол и мъжкия футбол? Сега дайте да разсъждаваме, че това все пак е бизнес и има пазарна икономика. Мъжкия футбол се гледа, кажем, един матч Шампионска лига, 500 милиона души, генерират се пари от N количество долари. А женския футбол 300 пъти по-малко. Логично е тези пари да отиват повече при мъжете. Някой да си е купил тениска с фамилията на някоя дама, футболист? Не, оставете. Може би ти не знаеш просто. Не, Жоро е прав, Струмих, че това, за съжаление, е двоен аршин, нали, олимпийци, параолимпийци, да е различно, но вероятно принципът е точно този. За жалост, спорта прекалено много се комерциализира и сигурно от това, което се натрупва и акумулира от реклами, билети, телевизионни права при тези състезатели е по-високо. Но само да вмета едно друго нещо. На време, не искам да кажа, че трябва да се върнем към това време, но все пак се връщаме към времето, когато в България имаше много големи спортни успехи. И Боян Радев, който всички знаете, че ми е кум, ми е обяснявал, че той има два олимпийски медала. Златни, да. Има и други, златните са два. И даже ми е споменало тогава не само той, всички спортисти, нали, максимално 100 лева, една кутия шоколадови бомбони, бутилка, коня. Сега, не казвам, че трябва да се върнем към това, но казвам, че може би Великобритания най-добре да инвестират много пари в спорта, за да има спортни постижения, а пък точно, да не се дели на... Очевидно, по пътя на тази логика, извинявай, Гала, че те прекъсвам, по пътя на тази логика, тъй като така знаем, Австралия е великобританска колония и там видяхме, че парите за параолимпийците също са нула. Да. Предполагам, че средствата, които се отпускат за поддръжка на спортовете в Канада, на параолимпийците, са доста сериозна сума и там са на този принцип, че не е важно дали е спечелил медал или не е, или участие, не е. Просто те се поддържат така, че щото да нямат нужда от допълнителни субсидии. Но видяхте във Франция, и параолимпийците и олимпийците получават абсолютно. Юли, това между другото е ново, това е на 2-3 години в Штатите, преди параолимпийците са получавали по-малко. Говорим за Штатите, нали? Земята, неограничените възможности на свободата. Там доскоро са печели по-малко параолимпийците. Просто да не бързаме да обвиняваме българския менталитет. Да, но ето, аз генерално не мисля просто, че трябва да е така. Да се разделят. Аз съм съгласна нищо да не печелят, ако в спорта се инвестират
инвестира толкова да. Много, че тези хора, това, да. Което беше в коя от държавите вече събрани. Да. Имат много пари, имат много условия, плаща им се достатъчно, за да живеят комфортно и добре. Тогава съм съгласна, но пак и за едните, и за другите. В България голяма част от федерациите се оплакват непрекъснато, че нямат пари, че тренират при жестоки условия, че нямат екипи, трениращите и какво ли още не. Така че ние за това няма какво да говорим, но не малко ми се струва тези... справедливо да не говорим за параолимпийците у нас, че сигурно им е още по-трудно, колкото на другите спортисти. Точно това исках да добавя, че може би за параолимпийците трябва да се отпускат много повече средства, тъй като те имат много повече нужди. Ако не е комерциален спорт. Да. Да, това е в основата на цялата работа. Но так... Да. Ами, да, да се надяваме, че ще се променят нещата и ще се променят. Със сигурно се променят към по-добро. Аз обаче